Всеки пита колко калории ми трябват, за да отслабна. А истината е проста. Нито магия, нито тайна формула. Това е математика, но от забавната. Сега ще ви кажа набързо как да разберете точно вашия калориен дефицит, без да се вкарваш в мъчение. Да започваме. Как работи отслабването? Отслабването е супер досадно за обяснение, но накратко е просто едно изречение. Харчиш повече енергия, отколкото вкарваш. Не диети, не тайни храни, не сутрини с лимон и вода, не хапчета. Просто калориен дефицит. Тялото ти иска енергия. Ти не му даваш достатъчно, то се взема от запасите и падаш в килограми. Как да разбереш базовия си метаболизъм? Базовият метаболизъм е това колко калории гориш, ако по цял ден лежиш като морско животно. Използва се формула, но не ти трябва да знаеш наизуст, има си калкулатори навсякъде. За нормален възрастен обикновено е жени от 1300 до 1600 калории дневно, за мъже от 1600 до 1900 калории дневно. Спокойно, това е само основата, базата. После идва факторът активност, колко се движиш. Седиш по цял ден, множиш по 1,2. Работиш плюс малко движение по 1,3. Тренираш няколко пъти седмично по 1,55 и така нататък. Това ти дава общ калориен разход. Колко калории гориш дневно. Колко да намалиш, за да отслабнеш. И тук идва магията, която всъщност не е магия. Калориен дефицит от 300 до 500 калории дневно е златната среда. Ако е по-голям, ще се чувстваш отпаднал. Ако е по-малък, няма да има ефект, се носи охлю в отпуска. Какво да ядеш? Калориите са кралят, а качеството кралицата. И ако кралят и кралицата се карат, страдаш ти. Повече протеин, засища, зеленчуци, обем без много калории. Също много вода. Намален джънк, но не го забранявай, защото забраненото винаги е най-сладко. И често срещани грешки. Ядене на око. И после се чудиш защо няма резултат. Прекалено малкото калории води до забиване и после преяждане. Глад до срив и после вина. И прекаляване с здравословните храни, които пак са калорични. Как да следиш резултата? Тегло плюс мерки плюс кантар плюс дрехи. Отслабването е счетоводство, не е наказание. Намери си правилните калории, дръж се като човек, не като аскет и резултатите ще дойдат. Надявам се да ви е било интересно, абонирайте се за още полезни съвети и ще говорим много по темата как свалих 23 кг за 6 месеца. А какъв тулуп бях